Зад тези кадри стоят Христо и Мартин, основатели на една от най-успешните български компании за звукови и визуални ефекти. Те имат различни съдби, но преди няколко години пътищата им се пресичат в Ирландия, където двамата работят по изготвянето на 3D ефекти за чуждестранни компании. Благодарение на опита и страстта си, те решават само със собствени инвестиции да отворят офис в центъра на София. Целта им е да съберат екип, което не се оказва лесна задача. На практика ние специализираме една малка част от цялата триизменна анимация, което се казва FX, и е сравнително сложно там, така че такива специалисти се намират трудно в целия свят, не само в България. Повечето от хората, които работят в тази област, са самоуки и в началото правят ефекти само защото им харесва. Такава е съдбата и на Мартин. Въпреки че завършва социални дейности, увлечението му към ефектите се превръща и в професия. Намирането на клиенти и реализирането на един от най-конкурентните пазари в света обаче е по-различна задача. Опитът на Христо в областта и доверието, което е изградил в клиентите, са ключови за успеха. Основното нещо, което търсят клиентите, е увереността. И увереността, че ти можеш да направиш това, което те искат в рамките на бюджета и на срока. Тази увереност се изгражда постепенно и започва в наши случаи с хора, които ни имат доверие, защото познават работа ни отпреди. И все пак големият въпрос остава. Защо двамата са избрали да се завърнат в България и да развиват бизнеса си у дома? А отговорът изглежда съвсем логичен. България предлага една много добра почва за IT индустриите въобще като цяло, не само за нашата работа, защото данъците в България са сравнително доста ниски за Европейския съюз. Тоест разходите на компанията са много по-ниски и много по-лесно може да оцелееш, когато типа бизнес е непостоянен. Един от най-големите успехи на българската компания е създаването на ефектите за китайския филм Муджин – Изгубената легенда, който е на второ място в историята по приходи в Поднебесната империя. И това не се е случило в някое скъпо холивудско студио, а в центъра на нашата столица.